Здравейте, казвам се Ирина и съм от България. Без дентал клиник чух от мои приятели, които бяха минали от тук, изключително доволни от новията им усмивка. Стигнах до тук леко притеснена, предубедена. Знам, че зъби не се правят за една седмица, за 10 ден или един месец. Но започнах лечението си тук преди месец и сега в момента вече мога да се усмихвам. Преди това имах леки притеснения. Зъбите ми естествените не бяха най-добрата форма, най-добрият цвят. Винаги съм се опитвала да ги поддържам добре, но за съжаление времето, годините си оказват влияние. И вече накрая стигнах до извода, че ще направя пълната промяна за моя външен вид и за моето здраве естествено. Тук всички от портиера до зъболекарката, зъботехника, всичките са уникално мили хора, докато не останах доволна, аз съм така доста претенциозен и капризен човек, не спряха да се опитват да ми угодят на всяка моя прищевка и изключително и важно им беше моето да накрая. Наистина, мина месец, но го казвам да. Радвам се, че избрах тази клиника. Атмосферата е уникална, хората са уникални. Апаратурата наистина и тя е страхотна. В началото, когато дойдох, минах през преглед, снимки, зъбни снимки. Говорихме доста какво искам, как се виждам, показах снимки. Всяко едно нещо беше обсъдено доста детайлно, за да разберат точно от какво имам нужда и как ги виждам аз нещата, защото наистина една промяна на зъбите е не само визия, а тя е и здраве. Наистина сега се поглеждам в огледалото, усмихва се и съм щастлива, че избрах тази клиника. Препоръчвам на всички българи, които смятат, че зъбите не могат да се направят в Турция, защото зъболечението трябва да бъде дълго, както обясняват България за болекарите. Мятам, че това не е вярно. Така е и моето заключение е да кажа, че това е най-добрата клиника. Аз съм изключително доволна. Те оправдаха всичките ми очаквания. Бях изключително търпеливи, мили и любезни с мене. И постигнахме резултат, мечтания от мен резултат, благодарение на Без Дентал Клиник. Изберете Без Дентал Клиник.